Влизаме наляво от автошкола Силовинс по улица Петко Стайнов. Тук най-вече трябва да се обърне внимание на знаците за пешеходна пътека, нищо че няма пътна маркировка. Видим ли тук пешеходец? Абсолютно изпредимство, защото има знак за пешеходна пътека. След пешеходната пътека на улица Петко Стайнов следва знак път с предимство, като пътя с предимство завива надясно. Трябва да пропуснем идващите от дясно автомобили, които навлизат в насрещно движение. Тоест тук трябва да спрем, ако има срещу нас от дясната страна идва автомобил. Движим се по улица Андрей Сахаров, посока булевард Сливница. От дясната страна ни е Гранд Под. От лявата страна са старите гробища. Тук обърнете внимание след малко преди светофара с булевард Сливница, маркировката. Да не влезете в лентата за насрещно движение. И когато се образува колона, които да чакат за наляво, вижте къде чак е, къде трябва да се престроите. Не трябва да влизате така по този начин. Не от тук, както трябва да се влезе през прекъснатата маркировка. Да. Когато има дълга колона, обикновено не се вижда маркировката и кандидат-водачите се заблуждават и влизат по-рано в лявата лента, както аз демонстрирах в момента, което е неправилно.